сме, всеки ден правя конфликт и мляко, кочи направя всеки ден. После 3 часа трябва да чистя, защото трябва да обрижа всички неща, които са направени от кочината вкъщи. Но мама не ми позволява да ги ям само аз, защото тя иска да си напълни коремчето, така. В Кипър само селската мама готви. В Кипър само селската мама готви. Алекс, вярно, че съм една голяма героиня, но просто трябва да го готвя всеки ден, защото Жора и мама трябва да едат неща преди да ги заболи корема. Очите скукуригаха, на мен ти трябва да влия. Засъхталата моя на пететите, които трябва да се чистят 1 час и половина, защото аз ги направих в мляко и сладко. Кочина голяма, всеки ден искам да се въргаля в одяло. Мама не ми позволява, защото в домашните трябва да си пиша всеки ден по 3 часа и трябва да мига. Аз съм най-умната на света, която ще пиша кикте-кике и обича да си купува Hello Kitty ми е любимата играчка и всеки ден искам и мудря мама за играчка. Всеки ден трубата ми се купува по 3 неща на ден, защото иначе ставам агресивна и пърдя. Всеки ден пърдя на сила, защото мама ме докарва до паника, гриза, трябва да ги мия. На всяката момиче, но аз съм селска дрова. И всеки ден градя из горите и мятам тези 3 пръчки. Не е хубаво, че да си дете. Детето не работи, детето всеки лези, всеки ден ни ходи и да му се купуват неща. Всеки ден и мама трябва да яде по-неща, иначе ще стане гладен като козар. Няма да ги продя, че като ми не ме обича, но аз ще го бия, защото години я предане толкова краси. Селската мама в Кипър се работи и чете! Айде! Вече пънка накрая мина, нали? Хард метала мина. Айде още! Какво? Може си 3 куплета? До сега колко бях? Не са бяха 5. А за кралицата е света? А да. Аз съм и селската мама, и кралицата. Същата мама и кралицата. Бродя из горите, давам жадни пари, точки до всеки. На всеки ден, всеки ден. Селската мама в Кипър на света се гледа като майката, ама майката ме разрешава. Не мога да го искам, Hello Kitty от нея. Тя има ужасно много пари, не ми дава. Тя има ужасно много пари, не ми дава. Всеки ден не мога да си търся името.
трябва да е максимум до 5 минути, за да издържи вниманието на публиката, иначе... All the way to go,